Мисълта ми е друга, Жоро. Да не го направим, че ще се разменят в момента на за тях. Смисъл, ние ще ги излъжим, пък те нека си мислят, че спасяват. Дали да им ги даваме въобще? Какво ще кажеш по въпроса? Те просто ще докажем сега, че госпожа еколожката не си върши работата и не знае какво е взела и какво е дала. Толкова е еколожка, че не може да различи едно 20-дневно бебе с едно двумесечно бебе. Кучетата, които аз търся, те не са в такава големина и не могат ходят. Това са кучета, определено на 2 месеца. На снимките, които са заснети там на пазара, куче с такава окраска няма. Според хората, които са ги хранили на пазара, животните, които са взети, са най-много на 20-25 дена. Така че няма как това да бъдат същите тези кучета. Още повече, че кучетата, които са взети от пазара, са светло-бежеви. Две от тях. Само две от тях са светло-бежеви. Тук имаме три. И то тъмно кафяви. Имайте на предвид, че общинарката, днеска ми еколожката, ми е върнала 6 кучета, а не 7. Кучетата, които са били на пазара, са със силно изразена бяла черта на средата на главата. Всичките черни. Тук имаме куче, което почти няма черно на главата си. Ето. Какво е седмото куче, един господ знае.